Здравейте, драги зрители! Почвам всекидневното предаване. Сега току-що пуснах камерката. И то всичко както всяка вечер, както съм го планирал да бъде. Всичко е на 6, всичко е наред. Има шанс утре да снимам с друга камерка. Стига да успея да уреда това. Това най-вече зависи от успяването ми да се предвижда с максимална скорост от работата до НДК-то, където взема евентуално камерката. Така, ето имаме днеска гледаемост. Имам корекция, да си кажа от сега, имам корекция. Емил Илиев не е починал във военна болница, починал е в Александровска болница. Току-що ме коригира лично сина му. Сашо, здравей, Сашо! Ето ме на живо. Виж каква ми е шантова прическата. Нямам време да се погледна и в огледалото даже. Тя хич не стана по-шантава. Здравейте, здравейте! Радвам се, че ни гледате, че ме гледате. Още не мога да свикна с това, че вода предаването самичък. Постоянно говоря за себе си в множествено число. Извинявайте, ама... Добре, мога да го кажа така. Здравейте, че гледате сайта ни, сайта paziteli.com. Така. Имаме здрасти от Сашо. Ето една усмивка от мене. Успявам. Ето трето поредно предаване. Успявам да се вместя в шантавия график. Бачкам в надежда и на газ с 11-ката трамвай. Тя когато е бърза. Пристигам тука и буквално имам време да си измия ръцете и да седна на масата. Да преместя всичко, така че да ми стигат кабелчетата. Ако ти се намират аудиокабелчета удължителни по метър и 20 или 2 метра, всичко това би свършило работа, защото в момента този ми е доста изпънат. Иначе с всичко останало се справям перфектно. Тъпото е, че Flash Media Encoder признава целият компютър само една дупка за вход. Ма пак работи. Енкодва смело и че на всичкото отгоре и записва в момента. Некой пише. Окей, ще види какво има. Супер. Общо взето ми трябва две кабелчета, даже едното не ми е толкова нужно, но едното ми е нужно, защото е за микрофона. В крайна сметка мога и да слушам от друго място, но ми е важно да се вика и това чудо да се удължи с не толкова, за да ми е по-комфортно и да не ми се налага да местя всяка вечер масата напред-назад. И се вижда липсата на прожектори, как целия съм в сянка. Зад мен пейзажа е много така перфектно осветен. Но това са бели кахари.
Ето гледам, че 3 човека ме гледат в момента. Единия съм аз, има и още 3. Единия е Сашо, ясно е това. Има още 2, които просто си седат и си гледат. Сигурно са чакали предаването да почне и ето сега... Ето и Мариана на линия, обаче той упорито пише не през чата, а през скайпа. Прожекторите Мариане са в Еленкиното студио. Ние подкараха и там нещата, общо взето както си бяха компютъра с прожекторите, с камерите и така нататък. И тя е много сериозна. Та чакаме да се върна от Германия, да може да вземе някои неща. Евентуално. Да, малко стана разминавка с техниката. Още някой ни гледа вече. Гледаемостта нарасна особено. Гледат ме 5 човека. Здравейте, вие 5 човека. На мен са ми ясни кои са 2 от тях. Единият е Мариан, другия е Сашо. Останалите 3, ако искат, тук са ми картите Таро, няма никакъв проблем. Който желая, мога да офърля едни карти Таро, поне си казвам наистина това, което виждам и това, което усещам според самите карти. Скоро един познат ми каза: ти ми позна 100% това, което каза, пък то беше там една заплетена история. Падна му се, че една мадама ще му прави така въртели, да го кажа така, грубичко казано, просто. Обаче пък тази мадама щяла да го запозная с някакви нейни приятелки и едната от приятелките голяма любов и така нататък. Ето Сашо иска да му гледам на карти Таро. Сашо кога беше роден, бе? Я само си напиши датата на раждане. Само датата и месеца. Годината не е толкова фатална. Вчера ме гледах на Мариан. Така и на него му се падна да внимава в края на юни и ако там насрочат операцията да не я прави точно тогава, защото тогава му е кофти период. Поне това запомних. Имаше и други работи там свързани с работа. Напиши само кога беше роден. Да видим какъв рицар си. Че той сайта няма пароли. Може да си пишеш в чата без въобще да се логваш. Мариане. Ясно, че си чаши, щом си воден знак. Така, рицар на чашите. Тъй де. Чаши. Чаши купи. Рицар. Още ти е рано да си крал. Така че си рицар на чашите. Рицар. Ето те. Ето е картата на Сашо. Едно момченце на конче прескача река. Или там някакво поточе. Сега се позабавляваме с, както казва той. Бъркащата машина действа. Да видим какво е твоето бъдеще. Една карта се опита да падне, явно тя ти от някаква съдбоносна седмица пентакли, свързана с нова работата, нещо в работата ти подсказват картите Таро. Някакво ново начинание май беше това. Някакво ново начинание е свързано с работата. Се очертава.
Стига и толкова на бъркащата машина. То така е. Когато на човек му трябва почивка, тогава му идва работата. Когато си вика, трябва ми повече работа, тогава му идва почивката. Така, идва ти една карта, свързана с работа. Имаш още нещо да довършваш. Някаква работа има да се довършва. Покрай тази работа обаче ти дойде някакво знание. Нещо ще знаеш и това знание ти идва от по-възрастен човек от тебе, пак от воден знак. Някакъв приятел. Това всъщност е свързано с роднина. Роднина ли е? Мъж ли е? Жена ли е? Защото когато са две картите, ето в момента се паднаха две картите. И крал на чашата и кралица на чашата. Това означава роднина от воден знак. Съответно обаче тук е интересното, че се пада и пажа на чашите. Така че това ти е много близък роднина от воден знак, защото се паднаха всичките деца. Вика само да ти си рицария и там цялата рода. Някакъв много близък човек от воден знак ти дава някакво знание, свързано с работата. Да. И ще получиш с това знание и духовна мъдрост. Тази духовна мъдрост тази духовна мъдрост ще те отведе до някакъв човек от въздушен знак, който ще ти даде пък някаква новина. Свързана най-накрая с дългоочаквания купон. Обаче при тебе купона и работата върват ръка за ръка. Така че след купона ще има работа, пак свързана с разни хора. И още работа, и още малко знание. Но грубо казано така. А сега да ги преведем всички тия работи. Покрай работата ще научиш нещо, което ти е нещо като духовен съвет. Този духовен съвет ти го дават някакви роднини. Нали, примерно, хубаво е така да го свършиш, ама ако го свършиш така, ще ти е по-добре и този духовен съвет ще ти помогне да се справиш нататък с новината, която те подготвя за среща с човек. Сиреч роднините, някакви роднини твои, те подготвят, казват ти нещо след около 2 седмици. И това нещо те подготвя за срещата ти с човек, който вече не е от роднините ти. Той е човек по-голям от въздушен знак. По-голям от тебе, който ти дава някаква вест. Вестта те радва, защото хем има забавление там, хем е свързана по някакъв начин и с работата. Там има още един човек, който е от крал на жезлите. Жезлите бяха от... сега де? От огнения знак. Да, от огнения знак. Краля на жезлите и той е силно свързан с твоята работа. Той помага в работата. Има някакво начинание, което е свързано точно с него. И всичко там е успешно. Това казват картите. Да. Абсолютно хубави карти. Много хубави карти. Много интересно, че
но за момента не виждам нито една негативна карта. Всичките са позитивни, всичките са свързани хем с... като ги разгледам във времето, веста, общо взето за забавленията, е чак след 2 месеца. До тогава срещи, разговори, преговори, мъдрост и работа и така нататък трупаш. Веста и забавленията ми, може би това е свързано с някакво море или нещо такова, което ти чакаш, има някакво известие за него и тогава се случва. Той тогава му е времето. Така... Да. Общото е така. Да, ще поживеем и ще видим. Ти си прав. За работата поне била гарантирана. Да. Както се казва, човек иска забавление, а то работа му се пада. Така... Мариане, няма никаква парола на сайта. Чак пък за целия китайски народ ли? Така че преди няколко месеца един човек ми говореше, че имам и тъй работа за целия китайски народ и се казва, че там няма работа за целия китайски народ. Та на практика имаше работа за 3 човека. Така се казва, да. Има поне за няколко месеца напред. Здравей, Мариана. Ето, видя ли, че няма нужда от никакви пароли. Просто си пишеш името, почваш да пишеш, чукваш едно ентерче и чата си работи. Да, преди това имаше и сега чата го пускам точно преди предаването да почне и затова никой не пише глупости, защото каквото и да се напише, веднага си излиза. На това му викат shootbox на практика на английски. Кой каквото да пише си излиза, ако пък съответно не си напишеш името там, си излиза Guest еди кой си и вече трябва да гадае човек кой точно пише или да го пита съответно за името, но това работи. Естествено и работи. Така, поправката основната е, че му не е починал във военна болница в Александровска. Ефектът е един и същи сигурно щял да бъде. Имаше и други коментари на погребението. Ако се е бил оперирал преди 1 година, дали сега нямаше да му честваме не 40 дена, ами година и 40 дена. Някакви такива. Но според мен, каквото му е писало на човек, това става. От някои такива съдбоносни неща няма начин да избягаме. Или както ние си говорихме с Емо, всички ще умрем. Едни по-рано, други по-късно. Но никой няма да избяга от това. Каквото трябва да стане, ще стане и най-особеното е, че и каквото не трябва и то ще стане. Така че просто каквото е написано в сценария ще се случи. Имам тук още една зрител, където тайно ме гледа отстрани, ама не ще да се покажа пред камерите. И се подсмихва. Научавам, че е в Александровска. Да, и аз сега бях се заблудил. Грешката е там. Що ме Александровска летарите?
Значи, имаме вътрешен човек тук, който си казва, че щом е в Александровска, грешката е на лекарите. Съжалявам. Какво да се каже? Просто понякога са тъпи работите. И каквото и да направим, не може да ги променим. Дали ни остава само това да се примирим и да продължим напред? Съвсем веднъж говорихме следното, че в цялата история, във всичките религии има едно нещо, което ако не е така целият живот, общо заето не мисля, че е правилно да се примиряваме. Ама пак и от друга страна ти дават някакъв шанс да покажеш нещо различно. Както се вика, то ти е начертано. Ходиш от точка 1 до точка 2 и на оня отгоре дали му пука, че не се примиряваш или не му пука въобще. Не знам. Си говорихме съвсем следното, че във всичките религии е застъпено, че самоубийството е грях. И даже си говорихме следното, казваше следното, че ако не беше така, то тогава на работодателите, примерно, ще им пука много повече за работниците, защото дали ще работи с даден човек, който е обучен и така нататък, научен на работата, или на този човек ще му писне и ще си сложи край на живота и така работодателя ще трябва да обучава примерно някой друг, да се тормози с него и всичкото това. Говорихме си, че в момента системата е направена така, че всичките работодатели се тупат смело по гърдите и казват незаменими хора няма, ако не си ти ще го свърши някой друг. А точно това е най-тъпото, че реално хората са си уникални и са си незаменими. Някои си свършват толкова добре работата, че просто няма някой друг, който да им е свърши по-добре. Както се вика, всеки си изгражда своето собствено кунг-фу, което в китайски въобще не значи точно бойно изкуство, ами те си имат това си име думичка просто за майсторство. И ако всеки си е просто майстора в това, което си прави, нещата ще са, според мен, по-различни. Него на мен ми се налага, мога да ги лекувам хората, мога да се занимавам с карти Таро, ми се налага да се занимавам с някакви такива съвсем различни рибешки истории, просто за да си изкарвам парите. Но такъв ми е момент. Дали ще се примирявам с това, дали няма да се примирявам с това. Когато почвах тази работа, карах една позната да ми гледа с моите карти Таро и се падна кулата. Кулата по принцип е карта за
тотална промяна, за разрушение, за нещо такова. Нали, живота се едно на човек тръгва по хептен различен път, ако го направи. И тя каза, не трябва да го правиш, това е нещо, нали, това не трябва да го правиш. Ника, това не е правилният път. Аз преспокойно отговорих, когато няма правилни пътища, човек поема по пътя, по който вижда напред и въобще не му пука дали е правилен, дали не е правилен. И наистина така се получи. Аз съм разправил веднъж какво ми се случи и случката е доста показателна. Бях току-що свършил училище. И преди казармата човек се чуди какво прави. Една позната ми вика, айде да отидем на Рупите. Тогава баба Ванга още беше жива. И аз казах, добре, няма проблем. Тръгнах за Рупите с наличните ми пари, една турба ябълки, малко, 10 ябълки и нищо друго. Ич не знаех къде са тия рупи, ич не знаех къде отивам. И видите ли, обаче така е било писано. Ей така, човек, вижте сега колко пъти човек си е правил сметката, нали? Забележете в целия ми разказ, човек, аз лично колко пъти съм си правил сметката, какво ще се случи и колко пъти се е случило нещо различно от това, което съм си мислил. Така, тръгвам аз и познатата ми се обажда в последния момент и казва, извинявай, аз пък няма да мога да дойда. И аз си казвам, ти не можеш да дойдеш, обаче на мен хич не ми пука и аз съм тръгнал за Рупите. И си хващам съответно раничката, отивам на влака на Централна гара, хващам си влака и влака ме стоварва, деца вика, на 300 метра от къщата на баба Тиванга. И се пада, събота ли се падаше, неделя ли се падаше, пристигнал съм аз там, гледам някакви топли полуезера с минерална вода, може би, и къщата й. И както очаква човек, очаква да види това, което е гледал по телевизията, хората наредени пред къщата, чакащи да влязат да видят баба Ванга. Да, ама не, оказа се, че събота и неделя баба Тиванга не работала. Ето, едно очакване, друго се случва. И чудя се какво да правя, изкачих се на отсрещния хълм, гледам гледка страхотна, къщата отдолу, почва да се смрачава, изядох ябълките, почна да става студено, слязох надолу и така ориентирайки се само по светлините в тъмното, се насочих към Петричката гара. Или поне това, което си мислех в далечината за Петричката гара. С идеята да преспа на гарата и съответно на другия ден да си фана влака за наобратно. Даде, обаче едно човек си мисли, друго му се случва. Точно когато си мисли, че нещо планира, а он отгоре има съвсем различни планове. Както си върва аз в тъмното, чувам, стой. Срещат ме двама човека в тъмното, светяват ме с фенерче, викат, какъв си ти, дай си паспорта. И аз викам така и така, тръгнал съм към Петричката гара, ще чакам влака, утре сутринта си отивам към София. Да, ама не, единия вика, на гарата ще спиш. Та гарата затварят през нощта, няма шанс да спиш там. Ела ще спиш вкъщи. И отивам аз в
най-бедната къща, в която някога през живота си съм влизал. Оказва се, че човека беше някакъв овчар и ме приюти в къщата си. Къщата беше до самите релси на влака. Аз тази история я разправям и го споменавам този човек, даже името му не знам. Но човека живееше в къщата, която беше май от една стая. Просто една стая с покрив и с прозорци. В цялата стая имаше едно легло с един юрган на него и 3 пирона по стените и някаква печка циганска мечта. Вътре беше жена му и болното му детенце. Надявам се всички тия хора да са живи и здрави. Те може и да не помнят въобще какво се е случило. Но те ме приютиха и ядохме общо хляб, лук и сол. Те бяха толкова бедни, казаха: това имаме, това ядеме ние, това даваме и на тебе. На сутринта ме събудиха и изпратиха ме поживо поздраво на гарата. Хванах си влака и имах пари само до Благоевград. Въобще всичко остава се човека ей така на Бога и Бог си прави ей така. Само те хваща от едното място, так на другото място, ти си мислиш нещо, обаче той само си те води и нищо. И отиваш където те праща и правиш и той се грижи за тебе, пък нищо не ти се случва лошо. Стигам аз в Благоевград и си викаме: Благоевград, София, това са 100 и нещо си километра, за няколко дена ще ги взема пеш. Тръгвам си аз по шосето и не щеш ли, след 5-я километър полицай. Пак същото. Какъв си ти? Дай си паспорта, на къде си тръгнал. Всичко за това обяснение. Ей мене, ей ми паспорта, тръгнал съм към София. И дадоха ми паспорта и аз нищо не очаквам, продължавам си. Изминал и не изминал 20 метра от полицаите, те само чуено: ей, уче, спри се, нали? Гледам ги, те спрели някаква кола с сръбска регистрация. Натоварих се в колата, човека ме взе на стоп. Съответно полицаите ми помогнаха той да ме вземе на стоп. След няма 2 часа аз бях в София. Така, едно пътешествие на духа, да го кажа така, че като ми е писано да се случи, отивам и он отгоре се грижи човечето му да отиде, да види какво ще почувства и така нататък. Всичко това пак си му е записано и така. Ето една случка. Примерно правил съм си сумати планове от тях. Много не са се случили, но всичко е точно. Основното се е случило, че съм отишъл до Петрич и съм се върнал. И поне даже не беше и до Петрич, до Рупите. Абсолютно всичко е начертано и ние нямаме никаква свободна воля и никакъв избор. Целият филм, деца вика, вече е сниман. Всичката ти свободна воля вече е записана, ти си мислиш, че имаш, а всъщност нямаш никакво. То ти е дадено да имаш чувството, че имаш някаква свободна воля, но реално нямаш. Всеки си мисли, че постъпва добре, че постъпва според неговите желания, че постъпва според неговата си воля. Обаче, къде ти бе, братче? Сложен ти е тук читала на врата, ще постъпваш точно както ти е отредено. Ще си минеш всичките там прераждания и накрая дали ще ти уврия къла или няма ти уврия къла,
божа работа, он отгоре само знае, той всичко си е начертал, така че имаш ли шанс някакъв въобще? Може да звучи много тъпо, ама май това е истината. И да си мислиме, че нещо може да променим глобално. Не говоря въобще за нашия свят. И да си мислиме, че като починеме или като нещо ни се случи, може нещо да промениме от това начертаването, според мен нямаме и ей толкова шанс. Всичко си е начертано, написано, записано. Да се вика, сега ще ти падне коса, от косата, пак след един час ще се почешеш по главата. Сигурно е толкова точно документирано, че и идея си нямат. В някои от тия книги се споменава, че Бог, дет се вика, знае всеки косъм на къде ти е, всяка мисъл на къде ти е и въобще всичко, ние сме в него. И всички тия работи, които ни се случват, някакви изпитания, някакви щуроти, те си предначертани. И да искаш, не мога да кривнеш от пътя. Ето го най-простия пример. Писано ми е да отида там на рупите. Писано ми е сам да отида. Дето и на 40 дена писано ми е да отида и да бъда почти плътно 2 часа при гроба на Емо. Всичките другите бяха в църквата, а деца вика, е така, мене някой си ме водеше, штрак от точка 1, точка 2, седиш там, деца вика се едно човека искаше да ме види и да си поприказваме, той и аз наистина говорих там. Говорих му на гроба. Така е. Така, Стан, аз имам въпрос за Емо. Защо не е потърсил теб или други приятели за помощ, за въздействие, а лекарите? Или на екстрасенс не може да се помага по идентичен начин? Значи, той ме потърси миналата година, но аз направих каквото можах. Мисля, че доста добре се справих. И той беше доволен от въздействието. Защо сега не ме е потърсил? И деца вика, он отгоре не му е дал много ясно, дошло му е времето и си му е било записано, че точно това ще му се случи. В интерес на истината той ми се обади в петък. Той си правеше изследванията в болница. Нали разбирате, всичките изследвания са добри и ония там с белите престилки всичките са много, много добрички. Обаче те като убият човека, никой не може да им каже копче. Защото до сега осъден доктор няма. А осъдени екстрасенси има. В интерес на истината. Или поне такива, които се бият в гърдите и се пишат за екстрасенси. Това е. Просто нещо като ти е писано, не може да го промениш. На човек, общо ето му е писано. Да, ето. Все пак хубаво да се представи това Guest 7997, че така само виждаме, че той или тя пише и тя пише или той пише. Да, това е така и аз като
аз като видя линейка и си мисля, че гробарите идват. Ами да. Имам позната, която е работила в бърза помощ и тя казва 70% от случаите са само да събираме труповете. Което не е много добре. И в крайна сметка случват се всякакви щуроти, катастрофи. Живеем в един доста шантав свят. Всеки кара като луд, примерно. Или поне лудите карат като луди. Пилите карат още по-като луди. Да не говорим за тия, дето са назобени с нещо и те си мислят, че карат. И всякакви такива щуроти има, които могат да му се случат на човек. Като му дойде времето за щуроти и така. Тук нашето българското здравеопазване е особено добро в това да те закопае. Не знам защо, примерно, си мислят, че рака се лекува най-добре с като те пъхнат в ядрен реактор. Тъй да е. Или поне те облъчат така достатъчно добре. Сумата народ не може да повярва заемо. Дали самия му вярва, че е умрял? Това е така черен хумор. Извиняйте, на мене понякога ми идват такива черно-хумористични настроения и не се майтапа много както трябва. Такъв ми е просто хумора. Такъв ми е характера. Някои неща са си хем тъжни, хем парадоксални. И човек не може да ги повярва. Пък те са факт. И както се казваше в една книга, нещата, които не могат да се чупат само в 50% от случаите. Някой от книгите на Тери Пратчет май беше. Так, напишете нещо друго. Днес гледам, че сте доста по-активни. Или поне Guest 7997 може да си напише кой е. Може би е Бела, макар че не знам. Да, Емо беше жизнен. Емо обичаше. Напиши как се казваш, бе. Гледаме ти само зеленичките букви, а даже да знаем кой е. Напиши си името. Валя, здравей, бе. Накрая успя да разбереш, че съм продължил предаването. И общо дето се чудех кой е. Макар че Пени пише малко по-лош български и тя много съжалява за Емо. И така.
И агент 70, да, бе, да, базици. Надявам се. На всички ни е много тъпо заемо. Всичките, на които ни е много тъпо, по изключение на Пени, сме ходили на гроба му. На много хора не могат да повярват в това, че вече го няма. И на мен ми дойде така изневиделица. Но то може ли човек нещо да промени? Пука ли му на някой, вярваш ли в него или не вярваш? Както имаше една част от Майстора и Маргарита, където дявола, примерно, идва на земята там в образа на някакъв човек и влиза в парка и там си седат на една пейка двама, единия някакъв двама приятели там. И те си говорят нещо, нали? И той се приближава до тях и вика, вярвате ли в Бог? И един казва, не, как ще вярваме в Бог? Той вика, в дявола? Той вика, не, и дявола няма. Се вика, той е също тях, но те не могат да го видят. И така нататък. На който му е интересно да прочете Майстора Маргарита, препоръчвам една руска книга, колкото е да е странно, в която се усмива цялата бюрократщина и цялата безмислица. Много така, с много хубав хумор. Общо взето има ли значение в какво вярваме, в какво не вярваме? Или там най-зловещо звучащото беше, ти можеш да не вярваш в дявола, ама дявола вярва в тебе. Нали? Така да го кажеш и да ти настръхне косата от факта, че наистина с някои неща просто човек и да ги вярва и да не ги вярва, шега не трябва да си прави. И после в какво да вярваме, дали има значение в какво вярваме. Или е по-простичко казано да си мислиме, че всичко си е начертано и че даже и вярата ни е начертана. Тогава ще стигнем до тъпотата на мухамеданството, в което всичките, които са пратени, които са с възможностите за пророци и така нататък, не са нищо друго, е просто дадено им е от Бог да покажат нещо. И наистина,
То не зависи нищо от хората, ами просто им е дадено. Да, може би сега седи до мене и нямаме очи да го видиме. Ей, там зад мене е седнал на диванчето, че му е по-удобно. И се посмихва. И си вика, бе, вярвате, не вярвате, има ли значение в какво вярвате и в какво не вярвате? Това е. Дали има значение? Всъщност вярата си е нещо строго специфично. Ми да, и аз си мисля, че животът е затвор. Тук са ни сложили така вилата на шията и няма никакво мърдане. Та не само животът е затвор, че и всичките прераждания са затвор. Нали? Обаче майтапа е, че единственият изход от затвора според източните религии е да станеш предано отдаден на Бога. Това означава там да спазва всичко. Те имат доста така, ако някой се интересува от това, доста е сложно да си предано отдаден на Бога, защото трябва да се спазват много неща. И в крайна сметка ти излизаш от кръга раждане, прераждане и ставаш нещо като слуга, предано отдаден слуга на Бог. Разликата основната е, че той вече не се отнася според това, което пише, разбира се. Няма как да го кажа. Хем си слуга, ама и не си чак толкова слуга. Не, че имаш някаква воля свободна. Ти си все пак предано отдаден. Но не се държи лошо с тебе, да го кажа така. Грубо казано. И до там. Това е най-последната стъпка. Не знам какво следва на там. Поне никой не е описал. И дали всъщност последната ми идея е дали в крайна сметка това, че си достигнал до това ниво, минал си през всичките си раждания, прераждания и накрая хубаво, ставаш предано отдаден на Бог. Дали това не е част от затвора? Това е най-грубото нещо. Хубаво, просто си се измъкнал от ражданията и преражданията, ама продължаваш да си слуга. Това е най-върлия ми, може би, атеизъм, до който съм стигнал. Всичко ти е начертано и в крайна сметка, че стигнеш до някъде и това до някъде пак не е свобода. Тъй така. Много задълбах, но предаването вече според мен отива към своя край. Поне ми беше интересно, че
ме гледахте и можа да споделя нещо с вас. Приятна вечер ви желая. И повече хубави мисли. Се вика, аз не обичам думата позитивно, обичам българските думи. Нека живота е хубав с вас. Бъдете живи, здрави, щастливи и така нататък. Все хубави неща да ви се случват. Лека нощ.